Добър вечер, уважаеми зрители. Започва част по България на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Пламен Павлов. В своите спомени видният свищовски възрожденец Васил Манчов пише следното. Свищовът, така е бил наричан градът, членувано с войски градът. Той е бил съвършено опустошен и изгорен на 14 септември Кръстовден. Това го е направила Русия, защото е била принудена да накара Турция да иска мир, за да може да превари и посрещне Наполеон I Бонапарт, който се е тъкмял да навлезе в Русия през Полша. И така нататък. Виждате един наш възрожденски град, и то много важен град, както ще се уверите сами, драги зрители, е играл много важна роля в голямата геополитика, и то не за първи път. Но тук самото понятие изгорялството е един маркер, един знак, особен и символ в историята на този град. Както се казва, хората са разделяли историята на града преди и след изгорялството. За да поговорим на тази изключително интересна тема за Възрожденския Свищов, за тези негови опожарявания от руската армия, която ние сме свикнали да наричаме освободителна, и то именно със Свищов, но преди това два пъти Русия е изгаряла града и го е ограбвала. И без, разбира се, да търсим някаква сметка с задна дата на Русия или на когото и да било, но просто в името на истината ще направим това предаване за нашия много важен във възраждането, надявам се и в бъдеще, дунавски град, хубавия Свищов. Казвам добър вечер на моя гост, потомъка на стар свищовски род, господин Лъчезар Тошев. Представили сме го. Добър вечер. Добър вечер. Като почетен член на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, асоцииран почетен член, между другото, прилича именно на човек от Свищов, да един европейски град да бъде. Свищовли как? Естествено, или пък на Русе, все пак, без да се конкурираме, но и Русе е такъв град с европейски облик. Разбира се, това в рамките на шегата. Лъчезар Тошев е познато име в нашия обществен, културен и бих казал и научен живот. Той има много статии, има много силен интерес към българската история, има своите приноси. Лъчезар Тошев, все пак да кажа накратко, поне за по-младите ни зрители, беше народен представител в съставите на Народното събрание от 36-то до 41-то в продължение на много години. Също така и член на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Именно там господин Тошев постави някои много важни въпроси, свързани с правата с българските национални интереси, с посегателства, било по Доброжанския въпрос от румънска страна. И винаги е бил така страшна истината и на българското родолюбие, както, разбира се, би трябвало да бъде всеки един наш представител в европейска или друга институция. Но и това с изгорялството си е нещо, което, ако не беше господин Лъчезар Тошев, аз нямаше да го знам, независимо, че много се интересувам от тия неща. То е премълчавано, някъде е прикривано, макар че в Свищов съм сигурен, все пак интелигенцията има памет за тези неща. Да, големите родове от Свищов знаят за това събитие. То не е единствено, както казахте. И както също се спомена, то разделя историята на Свищов на преди и след това събитие от 1810 година. Да. Така, сега, преди да стигнем до тези конкретни събития, които са много важни, те всъщност са цяла така поредица от събития. Всъщност в Свищов е бил сключен един много важен международен договор през 1791 година. Може би ще ви помоля така да кажете няколко думи за по-старата история на Свищов, тъй като това не е ново населен, това не е селище ново, то е от римски град, римски лагери, то много голям. Римски от преди 2000 години е бил римски, а преди това има и други селища, тракийски и прочие. Но преди 2000 години в мястото, където сега е Свищов, отначало 8 Клавдиев и след това първи италийски легион основават първият каструм, нов, и затова Нове се казва. И покрай него се създава и селището. И така се оформя постепенно града. След превземането на града пък идват готи, и след това минава. Да, това е базата за римската експанзия от Татък Дунава, на Траян, нали? Това е много важен. В Нове Теодорих е бил, мисля, че 18 години или 17 или 18 години. крал на Италия. В Равена след това отива, но дълго време е бил до Нове, извън стените. Ние правихме миналата година едно предаване за Нове с доцент Павлина Владкова и предполагам, че нашите зрители го помнят. Надявам се и хората в Свищов да не гледат. Аз самия се опитах така да
популяризирам това предаване. Надявам се, че свещовските медии са откликнали. Поне го качих на Фейсбук страница, на други места, където видях, тъй като темата е много важна, пък и за Свищов трябва да се говори много повече. Града до някъде така е малко в сянка. Самата реформа от комунистическия режим, която ликвидира околийските градове и създаде тези доста странни образования, наречени окрази, едни градове пострадаха за сметка на други. Съжаление, Свищов беше в числото на тези градове, които изпаднаха на втора позиция. Нещо, което е абсолютно несправедливо с оглед на неговата роля, пък и на неговото чисто географско положение. Всъщност, вие пишете, че на времето пътя към Европа е Свищовския път. Отсреща през Дунава, в Зимнич започва така наречен Свищовски път към Брашов, Трансилвания, и това е бил пътят към Европа тогава и така е известен като Свищовският път. Сега, как възниква това общество във Възрожденския Свищов, което виждаме какви големи приноси има към нацията? Първото читалище, училищна дейност. Петко Славейков отива от Търново да учи в Свищов, защото там има по-добри учители. Пише го в спомените си. Христаки Павлович, дупничанин, една колосална фигура за нашето образование. Той е поканен за учител от един представител на рода Станчови. Да. Вие самия сте от такъв стар възрожденски род, което също е много хубаво. И от няколко даже, които са от свищовските родове от Възраждането. Още от преди Възраждането имаме това свидетелство на френския поет, принцът на поетите, Пиер дю Ронсар, който казва, че той е от там, където Дунава край Тракия минава. Беше намерен документ във Френската национална библиотека за неговото родословие. А френският книжовник Замота посочва, че родното му място е в Свищов на Ронсар. Разбира се, името Ронсар вече е френско. То не е нито от Капина, нито от Трън, нито от нещо друго, просто си е френско име, което му е дадено на неговия дядо. Но това означава, че тогава той е бил също и при цар Шишман, след това също фигурира в хрониките и преди това като един крепост, замък, който е бил така с военно значение известно време и след това става най-търговският град на Дунава. Нека да покажем няколко гравюри на тази крепост. Тя, за съжаление, днес не съществува. Тя е взривена именно от руските войски в 1800. Това не е римската крепост, това е крепостта, около която се създава градът Свищов. За средновековната крепост. Става дума, че тя в момента не съществува, тъй като е била взривена, после пък е била демонтирана. Има руини от нея останали. Има руини, разбира се. Но около това кале, то е споменато в пътешественици, дори в един Петър Шпарнал, един немски пътешественик, който минава през България 1385-та, дава пътя си Филипопол, Търново, Свищов и оттатък пътя към Европа, дето казвате. След римляните по времето на Византия, на Българското царство и след това вече при турците. Ще помоля колегите да задържат. Значи, вие казвате, че най-правдоподобната етимология е свързана с височина. Да, Свищов според мен идва името от това, защото и не само в Европа, не само на това място се поява думата Свищов. Има в Татрите връх Свищовка и така нататък, което е свързано с височина. Както има Вишеград, градът, който е върху хълма, така и Свищов, градът, който е на високо, високият град. Самото име обаче е старинно, то при всички положения някъде от епохата, може би към края на Първото българско царство. В всеки случай този суфикс Сов е много древен в нашата ономастика, свързана с топонимията. Ето го отново. Да. Така. Сега, Възрожденския Свищов... Как започва Възрожденския Свищов? Е бил много известен в цялата българска земя и не само в нея. Примерно от Велес търговците знаят, че отиват на скелета Свищов. Сега... Да. Връзката между Свищов и Солун също. Дунавска риба срещу маслини обратно. Да. И изобщо търговията вървяла. Обаче голямото развитие на Свищов, според мен, става след втората битка при Виена, когато турците са разбити и те налагат санкции, като забраняват на венецианските и дубровнишките търговци, които до тогава в Свищов са имали голям панаир, 50 дни е продължавал, доминирали са в търговията и изведнъж конкуренцията бива премахната с политическо средство. И тая ниша е запълнена от... А свищовлиите вече са били там и готови. И те са поели веднага, без да има никакъв период на адаптация. Веднага са поели търговията и Свищов така става най-търговския град на Долния Дунав. Да. Това мисля, че и Феликс Каниц го пише и други. Да, и Каниц и самия Манчов пише, че преди Русе да изгрее звездата на Русчук, Свищов е голямото пристанище, големия търговски център. Да.
Тогава населението е било гъсто, казва той. В града имало, казва, до 20-30 хиляди души. Значи за 19 век 20-30 хиляди души. Това е голям град в нашите земи. Но всички се пръснали из дома, се засели разни градове. Букурещ, Крайова, Галац, Браила, даже и в Брашов. Тоест оттатък Татрите. Преди изгарянето Свищов е бил важен пункт за сношението на Румъния с България, Тракия, Македония, Албания, Епир, Тесалия и Гърция, особено в епохата на фанариотските принцове. Става дума за влашките князе фанариоти, а не за съвременни или Кантакузини и други. Кантакузини, да. Сега, нека все пак да припомним откъде, значи, за да се съберат 20-30 хиляди души, дори така да е леко преувеличена тази численост, все пак това не е... Явно има преселници от много места. Да, през годините имало, например, има бежанци, които пристигат в Свищов от различни места. Родът на Димитър Хаджи Василев, той е от едната по майка от Свищов, но баща му от Враца. Идва от... Там бяга от нападенията на... Кърджали, да. След това има от Балкана преселници. Цанковия род, 17 век в началото, идва от Балкана, от Габрово. Да. Има от Родопите, Катрановият род. Това е много интересно. Ето от Родопите имаме хора... От Родопите те също бягат. Преселници са. Това са едри, високи хора, тези от рода Катранови. От тях е Николай Катранов, за който Тургенев пише романа в навечерието, се превежда на руски, на български, а на френски Българинът. Така се нарича романът на френски език. Той е починал в Венеция и е погребан там. Това в романа го има като мотив. Намери се в регистрите на църквата Свети Георги, която е гръцка църква, тъй като той е бил православен. Погребан е в гробището на православната гръцка църква Свети Георги. Самият му гроб не можахме да го намерим, но положихме усилия. Дали се учи в момента от учениците в българските училища. Съжалявам, признавам се, че не знам дали се учи в момента, но ако не се учи, сме длъжни да кажем на нашите по-млади зрители, че това е един роман на Тургенев, на един голям руски писател, в който има голяма симпатия към България и там има прототип, именно този Свищовлия, който... Прототипът на Инсаров. Да, на Инсаров, който напуска всичко, бъдещата си кариера и израстване, за да загине за родината си, за да се майката на Николай Катранов пък е от Цанковия род. Баща му е от Катранови, които са преселници от Родопите, а пък майката е от Цанковия род, който в 17 век идва от Габрово. За Велес да кажете нещо повече. Вие сам сте забелязал, че във Велес има някакви сходни типажи, говор. Да? Говорът във Велес е доста близък до Свищовския говор също. И има в пазар в Свищов, един квартал, може да се каже вече, който се казва Велешана, свързано с Велес. Това е пътят към Солун, е минавал и през Велес. И тази връзка с Велес и в момента беше възстановена след промените. Между градовете са побратимени. Така че тази връзка за нас е важна. Там е поставен и паметника на това място на 33-ти Свищовски полк, който играе най-важна роля в Дойранската епопея, сражението при Дойран. Преди това е на Каймак Чалан има участие. Има и преди това участие, и в предишните войни, но това му е апотеоза на връх Дуб. Позицията на връх Дуб се защитава... Ние правихме предаване с писателя Евелин Парванов, бойно отранение, знаете, той е цяло за пътя на Свищовския полк в тези времена на Първата война. Брата на моята баба е участвал в битките при Дойран, ранен беше на 3 места в ръката, имам спомен за него, макар че детски, но той е един от героите на Дойранската епопея. Да, сега нека да се насочим към това изгорялство. Много такъв интересен термин. Още един нюанс. В Свищов имало 9 метоха, между които няколко светогорски, също така на манастира Света Екатерина от Египет, от Синайския полуостров. Те такива метоси има в важни точки, там където има Рилския манастир, население. Да. В Бачковския манастир има една сребърна кутия с надпис от свищовските коюмджии, които са изковавали среброто. И това е било дарение на Бачковския манастир, защото той пък имал меток в Свищов. А църквата, която е основана от поп Димитър от Габрово, това са основателите на Цанковия род, Свети Петър и Павел, тя е била след това метох на Хилендарския манастир. По това време той Хилендар е български. Той е в продължение на повече от 300 години. Да, тогава имаме 2 български манастира. За съжаление, после Хилендар е загубен. Макар че той исторически е сръбски, реално погледнато... След това е бил няколко стотин години български. И през в този период оттам е Свети Дамаскин Габровски, който е бил проигумен на Хилендар, е дошъл в Свищов и е бил обесен в двора на тази църква. Тогава не може да нарича манастир, тогава тя била към метоха църквата.
Така че това е едно място важно за нашата история. Това е едно българско място. Църквата Свети Петър и Павел, Свети апостоли Петър и Павел. Тя има фрески, които са паметник на културата. Влашкият княз Матей Бесараб дарява иконите за олтарните икони отпред, са дарени от него. Така че има много история в това място. Там са погребани видни хора в двора на църквата и така. Като се отбелязва тук пак от Манчов, че в четките се е служило на български. С изключение на една църква, която се е казвала Свети Николай, тя е била съборната. Да. И за това се нарича... И там се е служило на гръцки до момента, когато един младеж, известен тогава като Димитър Цанков, но после си сменя името на Драган Цанков, предизвиква една акция с открадване на гръцкото Евангелие и заместването му с българско, и това предизвика за времето си голям скандал. И така започват всъщност църковните борби за български език в църквата, сега се казва Свето Преображение. Тогава митрополит е бил Неофит Византиус, архиепископ на Търновско-Свищовски. Така е в надписите останал. Да. Български архиепископ. Не, той е не само Търновски и Свищовски, но и Червенски. Той е бил грък, Неофит Византиус. Тогавашната Търновска митрополия е старата патриаршия с 4 епископии. Нали? Да, точно така. Естествено, че в Свищов няма как да не подчертая, че е и техен епископ. Това нариотите го умеят. И там тези всъщност деца са предизвикали всъщност голямо сътресение с тази демонстрация срещу въвеждането на гръцкия език. Да, аз като се замисля, това наистина е първата акция преди Димитраки Хаджитошев и преди Скопия. Това е било на Велики четвъртък. Да, на Велики четвъртък. И то не е на случайно на дата и не го прави случайен човек. И този човек след това е известен също с доста шумни акции, не само в България, на територията на България, но по цяла Европа. В крайна сметка българската екзархия до голяма степен е в резултат на неговата уния, нали, изобщо на неговата политика. Това е политически ход, а не толкова църковен. Естествено, да. Сега, значи, ако в 1810 града е бил Просперираш и така нататък, в 1811 пише учителя Манчев, в 1811 е имало Свищов направени само 15 къщи. След изгорялството само 5 от начало и след това тези 15 са от първите, които се завръщат. Аз ще ви моля да разкажете за самото изгорялство, тъй като си мисля, че и самите свещовли вероятно не са много за него, освен спомените на Манчов, се намериха спомени, професор Данова, например, публикува и така, но аз намерих и че на руски език са публикувани, въпреки че има нелицеприятни за руската армия неща вътре, но са публикувани точно спомените на генерал Ланжерон. Той по-късно става управител на Одеса. Това е един генерал от руската армия. Начало на армията тогава е генерал Николай Каменски. Да, който е поляк, а пък Ланжерон е французен. Изобщо руската армия... Но те са всичките руски генерали. Преди да дойде Кутузов е бил Каменски, който участва в поредната руско-турска война. Те превземат Свищов. И не само. Има няколко градове покрай Дунава, които се превземат. И когато отстъпват, генерал Каменски нарежда на генерал Семпри да изгори града. На руски звучи така: сжечь город и разруши до основания от цитадель. Да се взриви крепостта. И това се извършва на 14 септември, Кръстовден, на голям празник. Голям празник, виждате, една християнска армия унищожава един християнски град. С църквите му, с метосите, с общо взето всичко. Метосите са изгорени, от църквите също са изгорени главната църква и още една Свети Илия са изгорени също в този пожар. Хората не са били предупредени. И когато започват войниците руските да палят, те са вземали каквото могат да вземат. Ето бащата на... руските войници също са вземали каквото могат да вземат. Някои от тях стават доста богати хора. Става въпрос, вземали съвсем малко, за да могат да спасят нещо от имуществото си. И пренесли са ги с лодки на другият бряг в Влашко и са потопили лодките, за да не могат да се върнат. Градът е бил целият изпепелен, както казах, само 5 къщи са останали. Политика на изгорена земя, нали? Тя, разбира се, цели да отслаби Османската, Турската империя, но плащат го това тежко време българите. Оцелели са две църкви. Църквата Свети Петър и Павел, за която казахме, и църквата Свети Димитър, която е горе при крепостта на Калето, просто са оцелели. Едната е всъщност голямата част от земята. Колко църкви имало в Свищов? Имало е доста църкви. Имало е, да. И те не всички до днес са възстановени, реално погледнато. Да, в момента се работи по църквата Свето Преображение, бивша Свети Николай.
а след това остана да се възстановява църквата Свети Кирил и Методий. Имало е още една църква, Свети Архангели, която е потънала при разместване на пластовете. Да, голямото земетресение 1977. Не, много преди това. Да, преди това са се разместили в пластовете. 77 пък се въртящите се колони, там имаше поражение. Това е църквата Света Троица, която става след това новата съборна църква. Да. Имаме църквата Свети Илия, както казах. Общо са били 6 православни църкви. Има една католическа църква в Свищов. Така че на Калето някога имало голямата латинска трикорабна църква, където е крепостта, имало вътре и църква. Тя е била разрушена. Камъните от нея са взети по време на Кримската война, за да се направи турска казарма и да не се разквартируват турските войски по къщите. Да, между другото, града винаги се е бранил правата. Той, разбира се, имал много будно население и продължава да го има. Но, за съжаление, в съвременна България и Свищов и много други градове от този порядък така са малко в страни от държавата. Изобщо Дунава е в страни от държавата. Ние това си говорихме с господин Тошев, че ако следим как тези събития, примерно рода Шишманови, който има, или да речем Илия Цанов с Русе пък, нали, има един много активен живот и контакти по Дунава. Днес Дунавската магистрала речна и то крайбрежна практически няма, някак си е в периферията на вниманието. Да, това е груба грешка, между другото. Да. И речният транспорт, който беше граждански, не съществува от много години. Там и Съветския съюз и СИВ се постараха да ликвидират нашия. Но все пак минаха 25-6 години и можеше да почне да се възстановява. Какво се случва сега с изгорялството? След като изгаря града, има едни събития, които аз казвам, че това е намесата на Бог, защото руската армия решава да унищожи града, но Бог решава друго. Случват се няколко такива чудни събития. Първо пада един голям сняг до гърди, както казват, затрупва лозята. Няма кой да ги обере лозята тогава. Да. Затрупват се, обаче и Дунава замръзва. По дебелият лед хората се връщат обратно. Хората, които тогава са направили един лагер от среща, който се казва Нов Свищов, се връщат по леда, отиват, виждат изгорелите си къщи, всичко. Много хора остават в Румъния, но една част започват да се връщат. Да, той Зимниче, Александрия са дъщерни на Свищов в една или друга степен. Александрия малко по-късно, ще стане дума за Александрия, но сега за изгорялството от 1810 връщат се и тогава, внезапно, мисля, че на 30 декември температурите стигат до 20 и няколко градуса. Става много горещо, снегът се стопява. Ако някой иска да се върне пък в Влашко, не е възможно. Не. Отиват на лозята и виждат, че те не са обряни. Гроздето е там, обират го, продават го и с първите пари започват възстановяването на Свищов. И така Свищов възкръсва като феникс от пепелта, в буквалния смисъл пепел, защото всичко е било изпепелено. Да, той е бил целия в пепел, да. Един от представителите на Цанковия род, Филип Сакиларевич, дарява една голяма сума пари за построяване на първото училище. Преди да възстановят църквите, правят училище. Да, те и нашите банатски българи, когато са заточвани, да речем, в румънския Сибир Бараган, платото Бараган, първото нещо е да направят училище. Да, защото това е инвестиция в бъдещето. Да, инвестиция в бъдещето. Нека да се замисли сегашната ни държава, интелигенция, политически елит. Нали, какво значи това? А он е народ, който е бил в голямата си част неграмотен и изобщо не е имал нашите претенции и хоризонти, виждате, че е залагал всичко в бъдещето. Учителите са Емануил Васкидович и прочутият Неофит Петрович Хилендарец. Известен с прозвището Бозвели. Което е обидно, значи разпасан, такъв разхайтен, нали? Така са му казвали. Ние го знаем като Неофит Бозвели. Той е един от големите борци за нашата църква. Той е един човек, който трябва да бъде канонизиран, тъй като той е мъченик на българската църква и на българския народ. На практика първата жертва на голяма фигура, национален водач, буквално, как да кажа, ликвидиран физически, не с пряко насилие, във влажна килия, той има спомени. Така че Неофит Хилендарец или Бозвели е един от първите ни национални водачи, ако не е първият от подобен. Той има голяма издателска дейност. В Сърбия но той всъщност именно от Свищов е един от хората, в смисъл много той години е бил учител в Свищов. И той е един от хората, които се грижат за организацията на живота, за преодоляване на тези катастрофални неща. Убеждава свищовлиите да се върнат, освен това. И така Свищов възкръсва. Иначе той е от Котел, нали, всъщност. Той е от Котел. Котел и Свищов са градовете с най-голям принос във Възраждането като личности.
защото от Котел е Богориди, Стефан Богориди, например. Да, не само. Раковски. Захари Стоянов е от близката околност на Котел. Да, пък другата част от възрожденците пък има от Свищов десетки. Да, разбира се. Да. Всъщност, нека пак да припомним едно нещо, което много рядко се споменава. Комитетската мрежа, която се изгражда и която, разбира се, в най-голям мащаб е изградена и преосмислена от Васил Левски, първите опити ги правят още Раковски и после тайният централен български ТЦБК. Апостол Конкович, да не забравяме. Но, примерно, първия вътрешен комитет е Свищовски. И то младия Григор Начович, 1867 има комитет. Ценович, да, също разбира се, така главния, как да кажа, спонсори, въобще закрилник. Но преди да се стигне до революционерите, имаме просветителите. Разбира се, да. Училищата. Според мен първото класно училище не трябва да се спори, че е в Свищов, защото той е 1831. Да. Не, Габровското е 3-4 години по-късно. Аз го знам това нещо, но то още първото училище е нещо в, както сега бихме казали, икономическа колеж или нещо друго. То си е с това Димитър Шишманов прави опит за първата търговска гимназия. Да. Но до тогава в нашия тук разказ, който правим, има още доста време да се случи. Тогава започва възраждането на Свищов, появява се новият град вече, в който се появяват европейски черти, осветление на главната улица, паваж и други такива неща. Дори имало в един период конски трамвай до манастира, който е публичен транспорт, с други думи. А в църквата Световно Преображение пък заседава първата местна власт. Тук може също да видим голямата сила на общините. Нещо, което ние не го съвсем разбираме даже и днес. Тогава българските общини са това, което може да вдигне и въстание, нали, както е с и кнезовете или кметовете, както е в Западна България, първенците. Не случайно там, където е този най-активен предприемачески слой, там има и просвещение, там има, разбира се, и революционна организация. Независимо от едни или други противоречия или там особености, но Свищов е изгорен още веднъж. Нека това да кажем. Да, той е изгорен още веднъж до половината, пак от руската армия, през 29-та година, когато е другата руско-турска война, която завършва с Одринския мир. Всъщност ние не показахме Кутузов, този световно известен пълководец, и да кажем каква връзка има той с Свищов, Михаил Кутузов. Михаил Кутузов замества Николай Каменски. Каменски умира малко след изгорялството и на негово място е изпратен тогава една дворцова фигура, Михаил Кутузов, който играе една друга роля. Не, още преди да се върне в Русия, тогава за Свищов, той изпраща и нарежда една експедиция на генерал Булатов, Михаил Булатов, която да отиде 2 години след изгорялството и да ограби складовете на свищовските търговци, които са имали, и букурешките търговци са имали складове в Свищов. Естествено, това е дебуше. Имало е митница и там са се струпали всякакви стоки. Имало е памук, кафе, поприна, муселин, други неща, които са били ценни и скъпи стоки. За милиони става въпрос стоки на много търговци. И тогава отива една акция, която е описана много добре от генерал Ланжерон, не с добро обаче. Ланжерон е имал Ланжерон си го казва съвсем оценка обективна върху тези събития и каза, че това не прави чест нито на Кутузов, нито на Булатов, който командва тази експедиция, и въпреки обещанията, че те могат спокойно да правят търговия, отиват тези изпратените руски части и конфискуват цялата стока, която се намира в складовете, и то след изгорялството. Той Ланжерон казва пък колко друго имущество е загинало просто от... И много хора станали милионери от армията заради ограбването на свищовските складове. Това е ролята пък на генерал Кутузов в тази свищовска история. Вие пак ми припомнихте едни спомени, когато руската армия в 1877 влиза. Все пак за мен първия български освободен град е именно Свищов, ама в днешната територия. Иначе първия е Мачин, той е малко по-рано в Северна Добруджа, но там да речем, че е спомагателен военен театър. И влизат руските войници и в крайна сметка свещовли ги гледат малко така стреснато. Посрещат ги, разбира се. Естествено, че ги посрещат, но един от руските офицери пише, но не гледат с подозрение. И той вика защо? Защото те знаят, че какво се случва при предишните посещения на руската армия в Свищов. 2 пъти е бил изгорен.
И така, в крайна сметка, второто изгорялство става, когато се завръща армията наобратно от този поход. Накрая пак изгаря половината от града. Всъщност тогава обаче руската армия мисля, че стигаше и до Шипка. Тоест много се спори. А тя и до Одрин стига в крайна сметка. Стига, но става... Не, тя стига по шуменското направление. Става дума, че когато в 1877 е избран този по принцип нетрадиционен подход, се смята, че Кишелски, нали, вероятно Георги Стойков Раковски, вероятно имало някакво българско подсказване, но виждате, че още в 1828-29 самото руско командване е видяло, че пътя през Свищов е как да кажа, от Търново, проходите, Одрин, че избягва се укрепения четириъгълник. Той е по-късно, но все пак силните крепости в източна България. Там има много мюсюлманско население, тъй че явно руското командване си е направило изводи, наред с всички други неща, които е свършило, някои от които са просто Боже опази. Но сега, 2 години след това второ изгаряне се създава първото класно училище на Христаки Павлович. Той тогава монах в Рилския манастир. И тогава един от рода Станчови. Станчови са приселници пък от Албания, от Берат, но идват в Свищов. Те се сродяват с родовете и така нататък и с свищовлии Станчови. И един от тях на поклонническо пътуване до Рилския манастир, Яни Станчов. Да. Той е работил и в параходната компания, така че той е бил известен. Яни Станчов. Това е бащата на Димитър Станчов, който след това става министър на външните работи, посланник, даже министър-председател. Тя фамилията Станчович, Станчови. Това е фамилията. Станчови, да. Тя има всъщност корени според господин Станчов, даже някъде от Берат в днешна... От Берат, точно така. Един Станчов е бил кмет на Берат. Да. Белиград, Велиград също, където са костите, мощите на част от светите седмочисленици на Ангелари и на Гораст. Има частици, да. Така че те са преселници пък оттам. Има от различни места. Господин Лъчезар Тошев има много силни интереси, много знания и открития, мога да кажа, и върху средновековната история. Виждате, че може да има и наши депутати, които да бъдат едодолюбци, да имат интерес към историята и така нататък. Нали? Казвам го не от куртоазия, защото е така. Ние с господин Лъчезар Тошев се запознахме на живо, може да се каже, на гроба на Кубрат, когато беше направен този уникален събор през 2001 година. И който иска да прочете, да речем, речта на Лъчезар Тошев или други негови статии, има много хубав блог, който може да го откриете. Те украинските българи сложиха тази реч на един сайт и оттам съм сложил аз и на моят, така че да може да е известна. Но тогава не дойдоха големите фигури на България. Ние това се опитахме да направим, но... И се падна добре, че поне ние отидохме. На мен, който съм недостоен за това да откривам паметника и да прирежа лентата. Очаквахме президент, премиер, но те не намериха. Да, и тогава това високото ниво тогава беше председател на комисия в Народното събрание и за това така. Но това за мен е една превисока чест, със сигурност незаслужена. Но тогава се запознахме с вас. Това беше много важно за нашите българи и въобще за всички българи, не само за българите в Украйна. Ханко брат тогава събра всички. Имаше от Македония българи, даже от волжките българи от Казан. Имаше, от хората на Гусман Халил имаше. От Банат. От Банат, Перко Ранков. Много хора имаше. Точно така. И много голяма група от България, от украинските, от таврическите българи. Трябва пак да кримските, които тогава все още бяха в Украйна. Молдова. От Тараклия. Това беше един всебългарски събор. Така е, да. И той сложи се една много хубава традиция, която обаче просто не беше продължена. Беше продължена от местните българи, но не от България като държава, като родината майка. Нали? Това не са патетични думи, това си е самата истина. Аз мисля, че вероятно има и зрители, които имат интерес към темата. Ние ще продължим нататък нашия разговор, но въобще Свищов през Възраждането е една голяма тема. Ние не можем да я изчерпим тук. Още повече, че темата има много продължения, много свои такива нюанси, разклонения в Румъния, на други места. Големи фигури. Църковните борби, създаването на българската нация също. Ами в крайна сметка църковните борби са започнати от Неофит Хилендарец Бозвели, който там му е старта. Той там се превръща в народен водач. И това във връзка именно с тия тъжни събития. Има една история, даже, че кочияша на султана е бил свищовлия
Да, и да, той е то го връчил има. лично писмото на султана, успял по този начин да стигне до петицията до Тази султана история чрез има на неговия много кочияш. места, сега колко е правдоподобна, но... Ами, всеки е допринесъл с нещо. Всеки е искал нещо да даде. Ами, свищовските търговци в крайна сметка са основните дарители за всички тези институции. Свищов не е получавал държавни пари за нещо. Разбира се, да. Това са лични средства на свищовлиите, на търговците. Те стават дарители. Да, намират учител от Мелник, именно Васкидович, после от Дупница, Христаки Павлович. Изобщо виждаме какъв буден национален живот е имало в едно време, когато просто виждаме, че когато има воля, когато има енергия, когато има предприемчиви хора, Павлович хора, издава своя царственик, което е българската история, в много голям тираж за времето си, защото отец Паисий, историята му се е приписвала. От ръка на ръка. Първото печатно издание, и бройките са били малко. Да, така. Но при Христаки Павлович това вече са много бройки. А неговият син Николай Павлович, прочутият художник, той с историческите литографии създава визуализация на тази история и те се появяват във всяко кафене, във всяка кръчма, във всяко училище, във всяко читалище. Литографиите пък един от ревностните читатели на тази книга, тогава името на Паисий го няма, самия Павлович не го е знаел, но примерно Захари Зограф, просто в един момент българската история влиза в храмовете, българските светци. Навсякъде. Само че да чуем един зрител. Слушаме ви, извинявайте. Слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер. Иван Симеонов се обажда. Да, здравейте, господин Симеонов. Според мен тук му е мястото да кажем, господин Павлов, ясно и високо, че поведението на негово светейшество патриарх Вартоломей Вселенския спрямо българите християни спокойно може да се нарече неофанариотство, за голямо съжаление. Аз го казах няколко пъти в тези дни. Благодаря ви. Ценя вашето мнение. Един въпрос. Аз за това... Значи, Вселенски е едно почетно обращение, което възниква едва в края на 6 век, по времето на Йоан Постник. Вие го знаете, но публиката вероятно не го знае. Само един бърз въпрос. Само един бърз въпрос. Понеже господин Горан Благовев ми е забранил да му звъна в ефир. И затова 1872 е схизмата, която ни налага Вселенската патриаршия. Не беше ли до 1872 година друг ред в диптихите? До 1872 ние май не бяхме последни като патриарши, господин Павлов. Как беше? Аз специално не знам в диптисите къде сме били, но... Добре. Но това в 1872 не е съборно решение в смисъла на съборността на църквата. Но нека да не отиваме за Свищов нещо. Имате ли да кажете, господин Симеонов? Да, благодаря. Това е. Благодаря ви аз. Мога да се включа с това, че Екзархантим идва в Свищов и заедно с Станчов... И то става един истински празник. Той където мине Екзархантим и заедно отиват в Цариград, защото свищовските търговци са имали връзки тогава в Цариград с Великия везир и прочие. Те изпращат и телеграми, които получават на другия ден отговор. Въпреки, че смятаме, че Османската империя била изостанала, телеграфа е работил много бързо. И отговорите не както сега 2 седмици да се чака за отговор, на другия ден пристига отговор. Много често и не се дава отговор изобщо. И така се решава въпроса за интронизацията на Екзархантим. Така е. Той при вдигането на схизмата през 1945 година е споменат на общата литургия с Вселенската патриаршия. Тогава Вселенския патриарх Вениамин, за който казват, че има и български корени. Той на български език посреща делегацията, която се води от Търновският митрополит Софроний, от Неврокопския митрополит Борис и от величкия епископ Андрей Велички, които заедно служат тази литургия и тогава споменават не само Екзархантим, но също така и Ларион Михайлополски и другите църковни деятели са споменати, което е всъщност в крайна сметка победа на нашата църковна борба. Точно така и това все пак... Затова ние, когато имаме отношение с Вселенската патриаршия, ние сме признати. Сега на литургията, която беше на 8, също Екзархантим беше споменат на Великия вход.
Да, но пък остана и това... Не, все пак да кажем, че борбата на нашите възрожденци не е била на празна. Как ще е на празна? Напротив, те извоюваха реакцията на нашето автокефалността. общество показва, че ние тачим нашите възрожденци, че те не могат да бъдат обвинявани в етнофилетизъм и в някакви други такива неща, които самата Вселенска патриаршия... В крайна сметка, те имат голямата заслуга за възстановяване на етнокефалност на нашата църква. А пък всичко започва от Неофит Хилендарец и от това нещо е прието и от Вселенската патриаршия. Само да чуем един зрител, че го накарахме да... Извинявайте, че ви накарахме да чакате, слушаме ви. Привет от Козлодуй. Да, здравейте. Здравейте, господин Павлов и господин Тошев. Познаваме се. В моите изследвания в Румъния, най-вече южния, това северния бряг на река Дунав, минавайки на Оряхово Бехет, изследвам района между района на Турно Магорели, Зимнич и това е Олтения, Зимнич Мотения е Свищов, да, точно така. Да. И влизайки малко по-навътре от Зимнич, селата, това са български села, вие ги знаете, Галич, това е Извоаре, Калафереш, там малко назад са и Траян, Орле. И ми направи впечатление, подкрепям господин Тошев, че първото преселение, по-солидно е 1810 и по-късно с второто пожаряване на Свищов. Защото хората и сега си помнят градовете в Свищовско. Да. Това е много хубаво, че го научаваме. И другото, което е, той господин Тошев каза, ще потвърди моето мнение, моето сказ за град Александрия, ударението, не Александрия. Това е от една крайградска мушия, от български преселените след Кримската война става град, който в момента е театър на Жудец, на български се казва на област. Област Телеорман. Делиорман. Това пък е на Кумански било някога. Пенсионирах като атомен реактив втора категория и ми предстои такова преход в Румъния. С две камери ще направим един голям документален филм, най-малко 3 часа. Има много интересни неща, които могат да се видят в Румъния, в тази отсрещна България в някакъв смисъл. Благодаря. Преди Александрия, преди Втората световна война главната улица се казва Страда Свищов в Александрия, но тя е създадена от преселниците от 29-та година, 1829, второто изгорялство, които се заселват в Мавродин, съседното село. В момента и село и тогава е било село. То от него фактически дават им земя и става. Тези мушии, както каза вашия зрител, 2 или 3 и на тая територия с разрешението на княз Александър, тогава влашкия княз, се създава градът Александрия. Нека да припомним, че там учител за известно време е Христо Ботев. Ние с Коста Чакъров на времето, като правихме един филм, ходихме там, видяхме се с местното българско дружество, госпожа Цветанка Попова или Флорика Попеско, както официално, но за съжаление там вече български се говори сравнително рядко. Макар че има много хора в тези села, за които и Веско Цветанов каза, и в Колумфирещ, и в Драганеш, които си знаят, че са българи. Едно друго семейство от Свищов, също бежанци от 29-та година, 1829 е семейство Кондеви. Да, ето това е. Нека да чуем само един зрител. Ще се посветим на голямата фамилия Кондеви, Кондови или Коанда. Слушаме на румънски. На румънски, да. Добър вечер. Да, добър вечер. Зная, че баба ми била слугиня в Русе, там, при евреи. Да? Търговци евреи. Откъде са дошли тези хора там? Те са дошли от различни, зависи при кои има между тях. Основните са шпаньоли, но има и ашкенази, но това е много голяма тема. Нали? Говорим за Свищов, а не за Русе. В Свищов е имало опит еврейски търговски да имат фирми, но конкуренцията е била много голяма и са се преместили в Русе. Защото свищовлиите, нали, както говорихме вече, те са веднага след забраната на венециански и дубровнишки търговци да извършват търговия, те поемат. И тогава, всъщност, те са били вече много силни. Специално от русенските евреи произлиза един от големите съвременни еврейски историци Соломон Розанес, но за съжаление негови неща на български мисля, че са издавани само отделни статии, нали? Но това е голяма тема, просто нямаме време да... Канети е най-известният. Да, Канети, разбира се, Нобелов лауреат, но да кажем, че се дължи на това, че е роден в Русе, това, че не са пробили в Свищов. Ето, това е много от конкуренцията на свищовските търговци. Да. Сега нека да посветим малко време. Това се струва много повече време да се посвети, но е хубаво да се знае, че тази
много известна фигура в авиационната историята на авиацията, изобщо в един революционер в областта на техниката. Анри Куанда всъщност има много голяма връзка с Свищов. Нека да чуем за този род. Да. При второто изгорялство семейството на Кондеви се премества първо в село Търнава и след това в едно село до Крайова, където сега има голям музей на тази фамилия. Да. Михалаки и Тодорица Куанда се заселват в това село. Техният син, Константин Куанда, единият син, се ражда, Перишор се казва това село. Той се ражда в този район на Крайова. И неговия брат Янко Куанда стават големи фигури в Румъния. Константин Куанда става генерал, а брат му Янко или Йон на румънски Куанда, той е адмирал на Румъния. Това е с сухопътните сили и военноморските са командвани от българи. В момента се вижда адмирал Куанда. Да. Преди малко видяхме и Да, и Константин Куанда. Константин Куанда е външен министър-председател на Румъния става. И той представлява Румъния два пъти на мирните договори, на Букурешкия мирен договор, където неговото участие е описано от Симеон Радев. Да, и то всъщност българското участие там е... Симеон Радев е също дипломат. Той е присъствал, участвал и той описва как, когато преговарят, натискали го по бутуша и той почва да пледира България да не се наказва прекалено строго. Защото все пак тази кръв помнил произхода на своя дядо, който е бил от Свищов. Това е Константин Куанда. Той има брак с една жена от Франция, Аида, мисля, че се казваше, чийто син е Анри Куанда. Той затова носи френско име Анри Куанда. Той е прочутият изобретател на първият реактивен самолет, изобретен във Франция. Самолет с турбина, изобретен през 1910 година. Става дума за 1910, драги зрители, когато изобщо самолета още няма дума за авион и се използва и хвърчило и какво ли не. И този човек измисля съвременните самолети, принципа на турбината. И даже ще видите един плакат самолет без ветло. Нали? Просто никой не може да си представи самолет без перка. Това е било много куриозно да се види, че може да има самолет без перка. И това е самолетът Куанда. Ефектът Куанда, макар и по-късно наречен така. Той също в момента е основа на съвременната авиация, поради което Румъния, като приема, че Анри Куанда е румънец, естествено. Да, въпреки, че той е едновременно и французин. И българин. И от български корени от Свищов. Те нарекоха наскоро летището Отопени в Букурещ летище Анри Куанда. И правилно. Аз винаги съм много доволен, и сега апелирам и съм сигурен, че вие ще ме подкрепите, че не може да наричаме нашите магистрали Хемус, Марица. Първо трябва някой да ги постои напълно, но все пак е много по-добре да бъдат пътя на Самуил, примерно магистралата надолу, или пътя на Спарух, или на Крум, да речем, може да бъде Хемус. Да. Ето, виждате, че трябва да се утвърждават исторически личности, въобще да се вдъхва така един живот в тези названия. Ето това е афиш от представянето на първия реактивен самолет. Самолет без перки. Това е голяма изненада за всички. И така, това е бащата на реактивният самолет, Анри Куанда. У нас не е известен. Хората, които гледат исторически канали, сигурно знаят, но не знаят, че е българин. Да, има български корени, свищовски. Със сигурност има... Ето тази възстановка, тя просто напомня за това, което се случва след Втората световна война, когато вече се намират и по-добри технологии за осигуряване на тяга. Но както Наполеон на времето не е вярвал, че парната машина може да задвижва кораб и е изпуснал да въведе на Фултън патента на Куанда. Парахода, така и тогава още не са повярвали, че може да има самолет без перки. И така самолетът на Куанда всъщност тогава не пробива. И доста по-късно вече реактивните самолети стават днес ежедневни. Принципът е същия, реално погледнато. Да, естествено. Това е откривателя на турбината на реактивния самолет. Той е от семейство Кондеви, от бежанци от изгорялството второто в Свищов през 1829 година. Сигурен съм, че в момента, ако има румънци, които ни гледат, не са доволни от това. Обаче, трябвало пък да... Ето е айрошената на... Да. Виждате, че още тогава с принц Константин на задната седалка дори... Общо взето това е... Вместо да разделяме Куанда, по-добре той да ни обединява. Да ни обединява, именно. Още повече, че той има както българска, така и румънска кръв и френска дори. Ето това е ефекта Куанда с обтичането на крилото на самолета.
Аз не съм много специалист по тези въпроси, но специалистите това е до знаят за динамика, ефекта но на да, ефект. Той в хеликоптерите се прилага, има много важна роля. Ето вижте тук системата Нотар. Това е на базата на откритият ефект на Куанда. И което прави хеликоптера изключително маневрен в хоризонтална позиция, особено, пък и не само. И това именно се използва при полицейски спасителни хеликоптери, виждате. Да. Ето този хеликоптер, например, използва ефекта на Куанда много. Тоест, освен Асен Йорданов, освен други такива личности, трябва да... Моля? Да, да знаем и Куанда. Ето летището Куанда в Букурещ. Да. И винаги аз съм имал възможност да минавам през това летище и винаги съм бил доволен, че той е на името на един свищовлия. Да, това е безспорно, да. Да. Така, сега, може би да кажем защо Свищов обаче, ето, примерно след руско-турската война, освободителна за нас, Свищов е център на губерния. Той отначало оценен като един голям град. Той е бил но голямата роля на Свищов е във възраждането, формирането на нацията, църковните борби и създаването на новата българска държава. Една голяма част от министрите в първия кабинет има двама. Начович е във всички. Ако не като министър, то като... Начович и доктор Георги Атанасович. Доктор Георги Атанасович също. На Парижката мирна конференция от страна на Румъния има двама свищовлии в тяхната делегация. Генерал Куанда, който показахме преди малко, и другият е синът на доктор Атанасович, Владимир Атанасович, който е румънски сенатор и бил е председател на комисията по петрола, първият председател на тази комисия в Румъния. Когато Румъния почва да добива петрол, един свищовлия застава начело. Но той, за съжаление, неговия братовчет го описва като човек, който не иска да изтъква българския си произход. И така доктор Атанасович умира в Свищов, връща се, като всъщност много е бил разочарован от своето семейство. Неговата жена е... Това е било често естествено явление. Да. Спомняме си, Ботев казва, домно ли Петреско, защо продаде своята вяра, за да тлашка мамалига. Но все пак в дипломатическата сфера има двама свещовлии на мирната конференция в Париж от 18-та година, 19-та. Сега, между другото, това е обусловено и от географския фактор. Между Свищов и Букурещ състоянието не е никак голямо, както и между Русе и Букурещ. Да. Така че тези връзки са така много силно застъпени. Жалко е, че днес тези градове по Дунава, включително дори и Русе, са подценявани някакси в държавен план. Трябва много повече да се инвестира в Дунава. Като се говори за Северна България, аз съм сигурен, че ще ме подкрепите. Това трябва да включва и Дунавската Дунава трябва да свързва, магистрала. Не да разделя. Именно. И аз съм... През 2000-та година в Свищов имаше голяма конференция на Конгреса на местните власти на Съвета на Европа. Да. Това също не се помни много, но тогава всъщност се реши да се основе първият трансграничен еврорегион между България и Румъния и той се основа за да дойдат на конференцията, пресякоха Дунава с корабче. То вече има ферибот през Свищов. Сега вече има ферибот. Трябва да има и мост. Между другото, там е едно от най-удобните места за такава връзка. На времето се беше появила една легенда, че имало някакъв таен тунел. Нали, такъв тунел, за съжаление, няма. Макар че тунел също е възможно. Но идеята за мост е много стара идея. В парламента доктор Борис Вазов е получил предложение от Свищовското търговско дружество, за да защитава тази кауза за мост при Свищов. Имам даже документа, така че когато аз съм поставил този въпрос, той е било само да възобновя една борба на свищовските търговци от някога. Да чуем само един зрител. Слушаме ви. Добър вечер, господин Павлов. Да, заповядайте. Здравейте, от центъра на просветата се обаждам. Много хубаво. Искам само да напомня на нашите зрители, че господин Тошев преди 15 години беше, как да кажа, профанизиран, сатанизиран, дори иронизиран от всички наши медии. Той се каза един много достоен българин, който сега няколко пъти вече имаме удоволствието да видим, че има големи заслуги за нашето национално ново възраждане, така да се каже. И искам да благодаря и на вас, и на него за всичко това, което е направено и което продължава да се прави. Аз пък благодаря на господин Ранделов за това обаждане, което така много ме радва. Да. Благодаря и аз и на вас.
Така, сега, значи, ако тръгнем да разказваме историята на Свищов и Въздушненската, или пък големите маневри, които цар Борис прави в Свищовска околия, в този район, Има има десант много през неща Първата да се... световна Да, война. Първата световна война. И българската армия оттам минава, за да влезе в Букурещ. Да, именно. Ние имаме войни с Румъния също, за точно съжаление. така. Да, имаме такива войни, имаме И там преминава първа дивизия и има десант. Аз намерих литографии в Пък и германските вашия архиви. съгражданин на Леко Константинов в един такъв фейлетон, всъщност без да иска познава какво ще се случи 13-та година. Нали? Един такъв... Да. Имаме обаче зрител. Слушаме ви. Заповядайте. Само, че да, той се отказа. Значи, ние сме в самия край на това предаване. Аз ще ви помоля нещо в заключение да ни Понеже кажете. споменахте Леко Константинов, Да. неговия чичо е бил монах в Света гора, в килията Достойно Ест, която сега вече остана без Да, български това е монахи. друга тема, която непременно тема, но някъде той също след е Нова Свищов. година може би трябва да е. Защото тези неща в Атон са Това много е важни. Прокопий Хаджи Константинов, Да. чичо на Леко Константинов. Починал е на 100 години през 1910 година в килията Достойно Ест към манастира Пантократор. Издавал е много книги на български язик в Атон, на Света гора, в диоцеза на Вселенската На патриаршия. Вселенската, така наречена патриаршия. Благодаря сърдечно на господин Лъчезар Тошев, също и на вас, уважаеми зрители. До нови срещи.